Здравейте! Аз съм Весела и днес ще си говорим за романтичните жестове. Знам, че сигурно ви е супер познато, когато се харесате с някое момче или момиче, вечно да се чудите каква картинка да му изпратите, колко лайка да му цъкнете в профила, дали да коментирате под неговия статус или нейния и така, и така, и така, и така. Да, за съжаление, поне според мен, все по-често сме забили нос в телефоните си, в таблетите си и забравяме, че всъщност много по-яко нещо е реалното общуване. Сега ще си поговорим за това. Връзките и въобще любовта завинаги според мен си остане едно от най-яките неща в живота ни, само че риска от това да ги прекараме нон-стоп пред телефона си или пред компютъра си го има, защото така може да станат хаотични, бързи и направо да не кажа абсолютно безсмислени. Затова решихме да си поговорим по-скоро за офлайн жестовете, които може би някои от вас ще сметнат, че са типични по-скоро за набаба ви времето, но по-скоро са наистина лични и са ценни за човека от среща и даже са сладки. И не само, че няма да бъдат грешка, ами 95% гаранция, че ще ви натрупат бонус точки. Просто може да поканите гаджето си или примерно дори още да не сте гаджета, да кажем, вместо в чата в месенджер, по-добре да се обадите, да го чуете, да питате, искаш ли да се видим, да излезем. Или даже още по-яко ще, ако може да го направиш и наживо. Естествено, ако още не сте гаджета, има риск от отхвърляне, но в крайна сметка хиляда пъти сме говорили, че да рискуваш е стопки по-ценно. Затова не се притесняйте, ами just do it. Разбрали сте кога е свободен въпросният човек. Сега обаче започва, нали, мисленето какво да предложите да правите, за да може все пак въпросният човек, който сте поканили, да види, че сте помислили, че имате отношение по въпроса, че не е просто така, айде да излезем и да се мотаваме по улиците, ами наистина имате някакъв план и готино предложение за това как да си прекарате деня. Момчета, на никого наистина няма да навредите, ако занесете цветя на първа среща. Дори да не е първа ден, всъщност всяко момиче обича цветя. Може някой да ви каже, че това не е мъжко, не е хиперготино, но в крайна сметка целта е момичето да се почувства специална и да й покажете отношение и внимание, което всъщност наистина е най-важното. Не е задължително да е някакъв супер голям букет, даже по-скоро е за предпочитане да е нещо малко, което все пак след това да може да го носи, нали, ако ще ходите някъде другаде. Може да е нещо сладко, може да е нещо, което знаете, примерно, че харесва, или някаква книга, или някакво шоколадче, или нещо такова, но това са най-дребните неща, които винаги правят готино впечатление. Момичета, принципно, вие също може да поднесете някакъв мъничък подарък, което, разбира се, не е задължително. Това става дума, ако нещо, което сметнете за добре, или вече, примерно, познавате човека, какво харесва, да кажем, знаете, че харесва супер много Формула 1 или нещо подобно, виждате случайно някъде някаква малка количка и си казвате, а това много ще го изкефи, просто е така го взимате, нали, без да има някаква жестока церемониалност, просто за да покажете, че в крайна сметка го слушате, когато си говорите, и това пак си е някакъв вид внимание от среща, винаги е приятно за човек. Друго нещо, което ви съветваме, е да си оставите телефоните на страна по време на среща. Това наистина е супер дразнещо понякога, дори това да ви е стотната среща в живота. Много хора наистина имат навика, при мен това ми е супер неприятно, като говоря нещо, разказвам нещо, което при мен е важно за мен и човек от среща е така. Да, не, аз те слушам. Обаче не слушаш сега, много е неуважително. Наистина, като излизате заедно, ми бъдете заедно и по-скоро това нещо може и без него, поне за някакво време, което ви е отделеното за вашия си човек. Когато не можеш да си наживо с човека, когато харесваш, винаги е по-добре просто да се чувате по телефона, дори по някакъв начин това да ви звучи някакво по-тъпо и старомодно, отколкото да си пишете съобщения. Просто защото съобщенията също крият своя риск, който е, примерно аз пиша едно, обаче ти го четеш по друг начин, аз всъщност съм искала да кажа това, ти обаче го четеш еди как си, моята интонация всъщност не е била такава, но просто защото е написано, на теб ти се струва, че аз съм говорила сериозно, пък то всъщност било шега. И стават някакви такива пълни недоразбирателства, от които наистина няма никакъв смисъл. По-добре да се чуете, да си говорите, много по-готино е, отколкото, нали, някакво сърце в чат. По-хубаво ти кажа някакви неща по телефона, отколкото само някакви емотиконки и глупости. Малки жестове от сорта на
това да сте на време за срещата. Също говорят много и си е готино, не е яко да чакаш. Може пък, например, да отидете да я вземете от тях, или ако, например, момичето има вечерен час, колкото и да ви е приятно заедно, наистина е хубаво да го спазвате, за да може все пак и други вечери да си излизате. Също така, това да я изпратите до вкъщи е наистина препоръчително, защото може да звучи наистина пак като предишните неща, леко старомодно. Да я изпратите до вкъщи също е много важно и не бива да го пропускате, независимо на колко сте години. Това винаги е жест, а също показва и грижа. И естествено, стигаме до любимите писма или бележки, или хвърчащи листчета, или както искате го наричате. Да, наистина така е, когато си пишем, има всякакви видове емотиконки, картинки, гифчета и така нататък, но наистина нещата, които получаваме на хартия, написани с супер много залепени неща, апликации, каквото си искаш, или дори само с химикал или молив, по време на час пазим много по-дълго, много по-лични са и винаги ти е много по-приятно, когато получиш нещо такова. Както всъщност никога онлайн не може да бъде направено. Да, така е, много неща от миналото се завръщат, като грамофонните плочи, полароидите и така нататък. Ако нещо вече е забравено и е било в едно време, няма нищо лошо в това да му помогнем да се върне. Затова ние ви обещаваме, че ако правите такива романтични лични жестове, любимия само ще бъде много по-радостен и щастлив и много по-оценен. Ще се чувства той. Разкажете ни в коментарите какво мило вие направихте или някой нещо е направил за вас. Може да ни питате още въпроси. Следвайте ни в Instagram love.guide. Пишете ни навсякъде, където намерите за добре. Ние сме там, очакваме вашите въпроси. Отговаряме ви възможно най-бързо. Стискаме палци. Целувки, чао и до следващия път!